кажеш, казаха ти никога да не си тръгнаме на Ротина слава. И аз вече ти не сме... Напротив, черното официално. Ако щеш, каквото и щеш да прави. Оле, наподи, обиславай, ще ми изняваш на мен. Добре, Леро. Аз се бе харесал. Спокойно, Леро. Или дох и мога? Аз знам, че не искам да ти кажа, че винаги има по някакъв проблем. Поправихме ли го проблем? Аз казвам, че беше добре, нали? И що поздравя? Не е така, не е така, Лера. Те са възрастни хора, като от сам нас. Да, майка, вие си те много някакия... Не помни, че съм чукал това. Ама чакай се... Двете страни. Нищо не направих тук като бърза човек. Добре, добре. Да ги предупредиш, че те